Освен, че си държат приятелите по-на пиедестал, по-чисти са им за отношенията, мъжете обичат и по-чисто, и по-искрено, и по-откровено. Въпреки, че един мъж може да отиде да си начеше краста рано да изневери, а една жена изневерява емоционално. Тя не отива да го прави, защото е сърбил на работа, а тя отива, защото той не е дал достатъчно любов, той не е обърнал достатъчно внимание, не е питал днес как се е събудила, дали сгъза нагоре или се е направила адекватно кафе и така. Това даже е в зародиш, ако питаш мене. Смисъл, това нещо не се е случило днес за утре. Това нещо се е случило преди 6 месеца, нещо са се скарали и той е нагробил по някакъв начин. И тя от тогава вече почва да така лека по лека такива микроизневери им се казва. Това аз поне така им казвам, микроизневери. Почва да гледа кой харесва снимките, почва да се интересува кой гледа сторитата. Оттам вече лека по лека и така стават нещата. И да, наистина е така. В смисъл, и отделно, че на една жена е много по-лесно да изневери, отколкото на един мъж, защото една жена прави едно кръгче дискотеката, има 6 човека, които са готови да спят с нея още сега. Тоест тя може да си избере. Да, докато един мъж, ако направи едно кръгче и пробва да прави секс с 6 жени, най-ново да изкара една ограничителна заповед. Това е разликата между мъже и жени. Не, зависи кой мъжа пак. Той зависи, но жената никога няма да тръгне да прави секс на първа среща с някой мъж, когато говорим за стойност на жена, или за жена, която е излезна с приятелките, първо, защото ако иска нещо за този мъж, ако му пусне на първа среща, няма какво да стане. Леква ли? Според теб една жена, ако пусне на първа среща?